Как да разпознавате опасни линкове и файлове? Здравейте, приятели! Днес ще говорим за нещо, което може да се случи на всеки от нас в интернет – опасни линкове и файлове. Понякога получаваме съобщения с обещания за награди или линкове, които изглеждат примамливо. Но как да разберем дали са безопасни или не? Нека научим как да се пазим от тях. Какво са опасни линкове и файлове? Опасните линкове и файлове често изглеждат много привлекателно. Може да получите съобщение с линк, който обещава „Спечели безплатен телефон“ или „Натисни тук за награда“. Но за тези линкове могат да се крият вируси, които могат да повредят вашия компютър или да откраднат вашата информация. Затова е много важно да не отваряте такива линкове или файлове, ако не сте сигурни, че са безопасни. Как да разпознаем опасните линкове? Понякога е трудно да разпознаем кои линкове са опасни. Ето няколко сигурни знака, по които можете да ги разпознаете. Линкът ви обещава нещо твърде добро, за да е истина, като безплатен телефон или лесни пари. Линкът идва от човек или уебсайт, който не познавате. Линкът е придружен от спешни съобщения като „Натисни сега преди да е късно“. Ако видите нещо такова, най-доброто, което можете да направите, е да не кликате върху линка. Как да се пазим от опасни файлове? Опасните файлове са тези, които могат да съдържат вируси. Те може да се крият в съобщения, които ви изпращат непознати или в съмнителни линкове. Най-добрият начин да се защитите е да не изтегляте файлове, ако не знаете откъде идват. Винаги питайте родителите си, преди да изтеглите или отворите нещо ново. Така ще сте сигурни, че сте в безопасност. Запомнете, приятели, ако нещо в интернет изглежда твърде хубаво, за да е истина, вероятно не е. Винаги бъдете внимателни с линкове и файлове, които получавате, и не забравяйте да питате родителите си, ако не сте сигурни. В следващото видео ще научим още повече как да се защитим онлайн. До скоро и бъдете внимателни с линковете!